Ами той вчера се контузия. Стой, кой без фал? Дай му я там на късо. Побрежи. Ей, ей. Стойко! О, сега му кажа, помогни му малко. Кой е тази спорна топка? Ко стана? Това е за 10. Браво! Браво, веднага, веднага! Веднага, бе, веднага, бе, Радо, първия път, бе! Браво! Той ще го надбега, му! Бързо, бързо, това
Давай, давай, стой! Али, кой му помага, кой? Няма, няма. Анимично се казва, анимично. Малко още вижда, че не е да Да,
Има. Да се бужете се. Не стана обяд. Обяд стана. Някакво още са приглата. Ай, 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 ай
гърба му. Не го не го ставай. Сам, сам, сам. Дай ги, дай ги. Ей, малаку ме дай! Малаку ме дай! Ей, малаку ме дай! Ей, малаку ме дай! Ей, малаку ме дай! Ей, малаку ме дай!
А това поиска, не да спиш там и да дреми са върху. Това поиска, много уме. Ай, не му чекаш. Не ли бъдеш ти? Пак, мато. Наслеко! Дай, Гони ти!
Не. Где бе, не може така. Нямаше. Така да бях точно на линията. Да, ти на точно да. Аз да ти му мога на... Кому е нужно да я риташ? Браво!
каже. Ти ж мача варишиш. Не бързайте, а. Я так.
Картонче, картонче! Разграйте, разграйте! Ей, сам, Ай, че да заво!